Преди седмици ФБР претърси офиса на личния адвокат и доверено лице на американския президент Доналд Тръмп Майкъл Коен. При обиска бяха иззети документи, свързани с изплатените суми на порноактрисата Сторми Даниелс, както и кореспонденция между Коен и държавния глава. Сторми Даниелс, чието истинско име е Стефани Клифърд, обяви, че имала връзка с Тръмп. В средата на февруари адвокатът му Коен призна, че е платил 130 000 долара преди изборите преди две години, за да си мълчи. Източник от Белия дом съобщи, че Тръмп е проследил телевизионните репортажи по случая, но е знаел за обиските преди те да се появят в новините. По-късно президентът на Съединените щати нарече действията на спецслужбите позорни и сравни обиска с лов на вещици.